тя на един приятел. А защо има някакъв луд отпред тогава? Това ми е приятеля. Ако говори на някакъв друг език, програмист е. Да, защото ме точка с програми, които са на клингонски. Колегата където е до мене, ти каза, че той открадна преди малко. Та не откажа, бе. Ами? Ние съм казал, че е краднал. Аз попитах защо краде кола. Ти ми каза в името на закона. Кога съм го казал? Кола ли ще краде? В името на закона. Кога съм го казал?